Ей, вие, дребни келеши, ще ви избия. Елате тук, ще ви обадя на госпожата. Изправих се, отдолу няма нищо. Огледах се, пак нищо. Тогава осъзнах какво е станало. Поставили се лопата под задника ми. Изкарали онова нещо и избягали. До гуша ми дойде от онези двамата. Ще ги избия. Ще ми паднат. Райно, малък келеш такъв, само да ми паднеш в ръцете. Ладума! Гата патата.